се за такова нещо. Ти ще си кажеш спокой. Чакай, спри! Спри! Кого е тази чаша? Bez to masz jak smak wady. Що спря музиката, бе? Шкура, ти ли си диджей, бе? Така студено, еш навън, как излезеш по топло, брат. Шнорхела, покажи шнорхела. Леко не спукаш гума там, че има видеи. Шкуре, ще има ли саундтрак към този филм или? Към тия тюлени. Тук е много топло, брат. Топло е. Ще пускаме, ще пален парното. Шкура, виж ако версията не е на Леопард, няма стане. Там има нищо надолу.